Ще се стигне ли до циганска война, след като беше прострелян сина на Киро Японеца? Започва Жега. Аз съм Любомир Огнянов. Седмица след стрелбата срещу сина на ромския бос Кирил Киров, известен като Киро Японеца, факултета е настръхнал. В ареста попадна Марин Петров, а обвинението разчита на свидетелски показания, за да се стигне до евентуална осъдителна присъда. В следващите 30 минути ще ви представим двата връждуващи лагера – Киро Японеца и неговият племенник в смъртна връжда. Всичко започна миналата събота. Около 15 часа група от десетина души се насочват към дома на ромския бос Кирил Киров Японеца. Заради постъпил сигнал за напрежение във факултета на мястото са изпратени полицейски екипи. Започва стрелба. От канонадата е ранен големия син на Киро Японеца Януш. Младият мъж е откаран във военно-медицинска академия с две огнестрелни рани. Около 40 души, водени от Киро Японеца, идват в болницата. Избухва скандал. Това е Боби Василев, виш полицай от Лето районно управление, на който аз му плащам по 1000 долара на времето през Йончо и на Наско на брат му, е на това момче. И в момента Йончо е прострелял сина ми, той дойде тук да ми арестува, че е имало някаква преписка преди 15 години, етажа в Чумига Шимара. Така, кажи ми, Боби! Коментирам. Не желая да ме снимаш. Ало! Изчезвате, че тук ще стане мармалат. Ето го, Боби Василев, виж Чинге, от трето районно, който контролира наркопазара в София, в трети район. Той е брат му от нас, по Атанас Василев, който взимат от Йончо по 1000, по 10 000 евро на месец. Това са полицаите, които са ги писали вчера, в уикенд. Ето това е полицая. Сина ми Йончо го е прострелял днес пред къщата ми. Пред къщата ми го е прострелял, пред вратата ми вътре, къщата ми пълна с деца, с внуци. Дойдоха, простреляха сина ми, пребиха на отбой всичките и полицая идва тук да ме пита какво правя. Без да му е работа това на него. Вие ще коментирате ли нещо в крайна сметка? Не коментирам. Тежки са обвиненията. Не коментирам. Полицай съм. Казват, че контролирате наркотрафик. Казвате, че вземате пари. Не отговарям на истината. Има други телефони, си говорят с... Вие на служба ли сте в момента? На работа съм, да. Извикан съм от началника на районното да призова господин Кирил Киров в СДВР. За какво? За свидетел? За разпит? За разпит. Точно сега ли кога стана белята? Не бе ли срам? Точно сега. Не е ли малко странно? Не изглеждате като полицайна служба в момента. Виж колко кисенджира има, помня ли колко кисенджира часовник има. Виж го, че е мудро. Часовник нямам. Спираме до тук. Запомнете този човек. Това е Боби Василев, оперативен работник от трето районно управление. Брат му Атанас също е бил полицай. Заради отправените от Киро Японеца обвинения, в момента срещу него тече вътрешна проверка в МВР. Неговият човек, Йончо, Георги Любенов Петров, не го дърпи. Ела, колега, не го дърпи. Дойдоха пред нас, като излъгаха циганите, че идват скинари, за да могат предизвикат тълпа. Его е това. Това са мутрите, това са говеда, мутри. Мутри, ама български говеда, български говеда. 20 човека. Чакай, обаждат ми се на мен и ми казват, че идват към нас килърите, наркотрафикантите, които водят депото. Депото на България във факултета, който се контролира от Георги Любенов Петров и Сотир Любенов Петров, брат му. И понеже Киро Японец не им дава възможност да му цитират името, т.е. моето име да цитират, и да цитират името на Киро Японец, тъй като аз не се занимавам с наркотици. Това е за мен табу. На тях не им отговаря. Въоръжиха се с пистолети и дойдоха пред нас. Нормално, като редови гражданин, аз дойдох пред Софийско, пред трето районно, с Януш, с Спартак, с синовете ми, като заключих внуците ми вътре в къщата. Пред 20 човека полицаи е прострелян Януш. Пред 20 човека униформени полицаи е прострелян сина ми. Малко по-късно Боби Василев се качва в една от патрулките, които са пред ВМА. Киро Японеца не може да сдържа гнева си. Факултета има 60 000 жители. От тези 60 000, 10 000 са наркомани. Тие 10 000 наркомани, има 1000 дилъра Йончо, който е държава в държава, и Сотир брат му, и им дават да продават кокаин, хероин, амфетамин, цигари, марихуана, всичко. Боби Василев е чадър на Йончо. Абсолютно, абсолютно. Случайно ние да сме били миналата година арестувани с наркотици, Георги миналата година бил арестуван с кокаин, с амфетамин, с хероин. Миналата година ми е подготвил убийство, дойде пред нас да ме убива. Нас не е арестуван с наркотици. И кой стреля първи? Георги Марин. Малик. И след това, а ти всъщност защо беше там?
Ми, да гледаме те. Само да гледате сир. Да, помниш много хората. Е, сигурно. А сега защото е страх? Защото мешаха и моите. И ти като си бил там заедно с толкова много хора, какво те е страх толкова? И то друго не се говори, то се говори, че аз съм бил. И съм бил с пистолет, но не друго, че съм бил с пистолет и съм трябвало да стреля. И беше ли с пистолет? Не. Категорично не, един от приближените на Киро беше с мен в една стая. А някой искал ли от тебе да използваш оръжие срещу синовете или срещу Киро Японец? Не, от мен не. Но другите всички бяха въоръжени. Колко човека имаше въоръжение? Поне пет. Често ли се случва тук използването на оръжие? Напоследък да. Имало ли и преди стрелби по този начин, които са се покривали? Сега всеки втори има оръжие. Всеки втори има бойно оръжие, тук в квартала? Да. Защо? Начин оцелява. Веднага след това Кирил Киров отива в СДВР на разпит, където остава до полунощ. Пред сградата се събират около 20-тина души, водени от неговия брат Стефан. От него научаваме и за прострелян полицай при масовото меле. Еби, брат ми като престигнат, извадих оръжието и почна на стреля наред. И аз скочих върху него, съборих го долу, да не стреля повече. И тогава дойде полицай да измъкне пистолет от ръката му и простреля и полицая. Викаше, има и свидетели за това. Провокирал ли е Янош по някакъв начин някакво насилие към себе си? Абсолютно нищо, те слизаха от колите. Той извадил пистолет и почна да стреля. Без предупреждение, направо почва да нищо, стреля. Целият квартал мога да станат свидетели за това. От МВР така и не потвърдиха тази информация. Официално по време на операцията няма нито един ранен служител на реда. Веднага след скандала във факултета е задържан Георги Петров Йончо. Той е племенник на Киро Японеца, син на неговата сестра. До 2005 година двамата работят заедно. След това обаче между тях избухва истинска война. Японеца оцелява при няколко покушения. Какво се крие зад бизнес интересите на циганския клан? Вижте сега. Името на Кирил Киров Японеца за първи път се среща в търговския регистър през 1995 година. Той е съдружник във фирма заедно с сочения за кръстник на българската мафия Иво Карамански. Самият Карамански е бил сътрудник на МВР до 1992 година, сочат официалните документи. През годините сред съдружниците на Кирил Японеца личат имената на Пламен Хранков и Красимир Стойчев. Истинският възход на ромския бос обаче идва с фирмата му Bull Rent. Тя има широк спектър на дейност, концентриран в строителството и търговията. В борда на директорите са и двамата му сина, Януш и Спартак. Именно с бизнес интереси Киро Японеца обяснява враждата със своя племенник Георги Петров и Йончо. Защо той иска да ви застреля? Или и вашите синове? Много интересен въпрос. На времето 2005 година бях му прехвърлил за 13 милиона лева акции от моя бизнес център и най-облагодетелствен на човек, който можеше да е след моето ликвидиране, това е той. И затова е решил да плаща 300 хиляди, за да ме няма. Това съм го казал още в началото на 2005 година. Срещаме се с Георги Петров Йончо в дома му. Искам да разбера дали тези пари са достатъчен повод Войчо и племенник да са в смъртна връжда. Тът неговите пари и неговите замъци и сгради, как се построиха и откъде дойдоха. Не да кажа как аз съм наркобоса и къща мога да снимате спокойно на два етажа селска къща. Bull Rent София АД, бях изпълнителен директор с моя приятел Димитър Тончев, който в момента Димитър Тончев лежи в затвора за 100 кила наркотици и този човек е бил на Киро Японеца, не е мой, това е негов човек в тази фирма и той е бил управител на Bull Rent София. Нека службите да проверят това нещо, как управител на неговата фирма, сегашната, която управлява големия му бизнес, как неговия съдружник лежи по арести в Турция. Защо не го пита някой това нещо? Пак не ми отговорихте на въпроса. Прехвърлени ли са ви активи на 13, за 13 милиона лева? Той до момента, докато бях аз в фирмата, понеже аз не бях съден с чисто криминално минало, никога не ми е давал да се занимавам с неговия мръсен бизнес и така нататък. И до 2005 година бях във фирмата му. Построи се сгради, едно от друго, окей, като го простреляха, аз съм човека, който му е спасил живота. Аз лично му спасих живота и му слагах памперси в болницата. 13 милиона? 13 милиона, като се повъзстанови лекичко,
след сръбата, даже още лежеше в болницата. Пуснаха го от болница за 3 дена в тех май месец, беше 2005 година. Викна нотариус в Стоян Тютюнджиев. Нотариуса, викна го в тях. И аз бях изненадан. Тогава скочиха, нали, брат му с пистолети, не знам какво. Брат му на Киро, Стефан. Стефан, да. Заградиха не вътре, мен и Димитър. И казаха, Киро, вика, трябва ми прехвърлиш фирма. Аз му казах, окей, тя си е това, аз нямам причина да не ти я прехвърлям. И в тех стана сделката и прехвърлянето на фирмата. И тя тогава не е имала 13 милиона активи, това са глупости. Тя тогава още имаше кредити в фирмата, още не беше довършил сградата и така нататък. Това е истината, няма такива активи. Сега вече последствие може и да има и за 50 милиона. Аз това не мога да счетоводство. Как се стигна до разрива между вас? Ами като му прехвърлих фирмата му, казах, че повече не искам да съм с него, че нито се занимавам с наркотици, нито съм се занимавал с някаква престъпна дейност, както той твърди. И реших, че по-добре да си гледам семейство живи и здрави, отколкото да седа при него за 1000 лева заплата и да му обача редовния бизнес. И той тогава каза, че щом така постъпвам, значи съм предател и щом съм с него, значи съм против него. Кога идва тази връжда с вашия племенник? От 2005 година, когато ме поръчал да ме убият и платил 300 000 за убийството ми, аз съм предупредил всички висши полицаи и прокурори, знаят в държавата. Нещо, което е много страшно, че единствено и само не могат да му докажат, знаят, че е той. А на кого е била дадена поръчката? Поръчката е дадена на някакви, които ги в момента обвиняват, Йоско Костин и Бродски, но това аз не мога да го твърда. Единствено само съда мога да го потвърди това, ако наистина установят вина. В специализирания съд преди няколко месеца Киро Японеца се изправи очи в очи с човека, за когото се смята, че е бил нает да натисне спусъка – Ивайло Симеонов Богьовеца. Той е дясна ръка на главатаря на килърите Пет Йоско Костин Бродския, който изчезна безследно, след като бе освободен от ареста. Киро Японеца оцелява заради бронежилетката, която носи. Японеца е убеден, че близо 8 години по-късно Георги Петров отново планира покушение срещу него. През 2013 година той е предприел действие за физическото ми ликвидиране. Аз не знаех това нещо. Това го установи ГДБОП, като 6 месеца са го разследвали и са го послушали. Има СРС-та за това. Атакувайки го в къща му барете, са му намерили пистолет с заглушител, пушка снайпер, наркотици, кокаин, хероин, амфетамин. Нали разбирате, че в момента има дело. Аз не съм разследващ орган, за да му влезна в къща да го питам и да разберат, че той иска да ми ликвидира. В действителност, при операция, в която участва и специализирания отряд за борба с тероризма, домът на Йончо е атакуван. Това са кадри от тази операция, проведена през 2013 година. Тогава е открито и бойно оръжие. Той е на брат ми, на кума му е пистолета, който отиде също даде обяснение в полицията. Трети номера. А не знам дали си с трети номера. Аз не знам това нещо, да си изтрити и така нататък. Но си дойде човек и си призна и си каза това нещо, така. Има си вече, има дело по това нещо тече. Те дойдоха и ме арестуваха тук 250 човека. Няма лошо. Скараха ме най-големия бандит в България. И какво стана? Аз нямам и такова обвинение за подготовка за убийство. Аз нямам такова обвинение. Официално бизнесът на Георги Петров Йончо е свързан с интернет. Той е доставчик за територията на факултета. Фирмата му се казва Омега Оптик и е еднолична собственост на Йончо. Той обаче подозира, че зад атаките на Киро Японеца прозира неговия интерес да сложи ръка върху бизнеса му. Човек си е монополист, държи целия факултет, със сигурност мога да го гарантирам. Каквото се сетите, от наркотици до хляба, до колбасите и хранителните продукти в квартала, а интернета му трябва просто да е мо-та-мо, той-та-той. Киро Японеца категорично отрича да има интерес към бизнеса на племенника си. Той обаче смята, че Йончо продава наркотици в факултета. Йончо, да, зарибява целият квартал, факултета, където живеят повече от 50-60 хиляди жители, от които 10 хиляди са наркомани. Продава се марихуана, амфетамин, хероин. Моите внуци живеят в факултета. И аз съм много против да се продават в квартала наркотици. Това е единствената причина, която му преча. Да, аз съм уведомил на най-висши инстанции, на най-висши нива полицаи и прокурори за неговата дейност. За съжаление не са предприели действия, затова е единствено и само, защото имам покровителство в лицето на Боби Василев и на Наско Василев, главната брат, се висши полицаи от Тетор Йон. Продавате ли наркотици? Абсурд.
Той така казва, че имате 1000 дилъри, вие и брат ви. Да, да, така казва, че съм стрелял, пък също време не съм. И съм в нас жив и здрав, нали? Значи всичките негови казания до момента и твърдения са... не отговарят на истината. Аз не съм регистриран в полицията за наркотици, нямам регистрация. Как може да твърди някой, че аз имам дилъри, 1000 човека и не знам още кое? При един обиск обаче у вас бяха открити наркотици. Така. Тази историята каква е тогава? Наркотици, моля да кажете, половин грам трева, която тук играеха приятели и карти и са се пушили. Имат обяснение в БОП-а, има обяснение пред съд на кой са тези наркотици. Ако може да кажете вие за половин грам, че това е наркотик, значи окей. Тези роднини ваши казват, Киро Японеца е наркотрафикант. Вярно ли? Абсолютно не е вярно. Киро Японеца синовете си плаща, забележете, в ефир при цяла България казвам, има данъци, нека да проверят, милиони данъци плащаме. И нямаме интерес да сме наркотрафиканти. Няма за какво един човек, който има огромен бизнес и плаща милиони данъци, да има наркотрафикант. Един наркотрафикант му трябва ударна бригада, касиери, дилъри и така нататък. Ние не ги нямаме, а и не искаме да имаме. Този бизнес за нас е... не отива този бизнес. В началото на предаването видяхте човек в анцук и тениска на миньор Перник. Това е Боби Василев от 3-то районно управление в София. Срещу него се изсипаха удивителни обвинения, че е покровител на дилърите на хероини и амфетамини. Това ли е чадъра на Георги Петров? Историята продължава. След отправените от Киро Японеца обвинения, МВР започна проверка срещу Боби Василев. Поискахме официална информация от прес-центъра, но оттам обявиха, че за резултатите можем да бъдем уведомени едва след приключването на проверката. Киро Японеца обаче изрази съмнение, че полицая държи депото за дрога в факултета. Боби Василев е на Йончо човек, на Георги Любенов Петров и брат му Наско, Атанас Василев, които го покрови покровителството. И това е едно към едно. На него трябва да го държи и него някой. Само забележете, че 5 минути преди да го вкараме сина ми в операционна, Боби Василев се появи в Военно-медицинска академия и си е позволил да влиза в шокова зала, за да установи дали сина ми е мъртъв или жив, за да мога да допринесе на Георги Любенов Петров. Като си е позволил да ме излъже, че директор на СДВР бил го изпратил да ме качи в колата и да тръгна, при положение, че знам, че това е човек на Йончо. Казах му, че няма да стане това. След което, по-късно в разпита ми в СДВР се установи в разговор с директора на СДВР, че няма такова нещо, а не го е изпратил тук и това не е негов район. Аз съм го докладвал това в СДВР, че се съмнявам, че той му е склада. Бил преди. Боби Василев държи на склад дрогата на Йончо. Нали разбирате, че не мога да го кажам. Аз ви казвам, че се съмнявам. Интересно е дали Георги Петров се чувства покровителстван от Боби Василев. Познавате ли Боби Василев? Боби Василев, много тъпо е това. Познавате ли Боби Василев? Много ясно, той е бил оперативен тук и навсекъде и са идвали, са ме викали, призовки и така нататък. Видя го в интернет. Приятели ли сте? Не. Категорично не ми е никакъв приятел Боби Василев. Плащате ли му пари? Киро, ако му е плащал, аз не съм. Защото той каза, че му е плащал. Много голема пародия се получава тук. Нали? Бизнесмена плащал значи 10 години, защо ги е плащал? Да пита Боби Василев, го питайте. И Киро, аз това такова нещо от вашето интервю разбрах. Обяснението на Кирил Киров е, че Боби Василев е задържал негови автомобили. Йончо обаче има друга версия. Това е 98 година. Задържана жена му колата, не Боби Василев, а брат му, защото той тогава в МПС-та работеше. Атанас Василев. Атанас и нея задържа, просто направиха обиск на колата му, което явно тогава имало защо. И не е задържал кола, защото аз бях тогава с жена му. Вие сте били в колата? Да, 98 година бях с жена му. Имам този спомен, затова го казвам. Но това, което говори, че някой е плащал на някой, че някой държи наркотици, че Боби Василев ми е чадъра, това е не отговаря на истината. Има си служби, има си хората да гледат и да проверяват. Киро Японеца е известен във факултета като пастор в евангелски църкви. В християнството прошката е като че ли най-висшата ценност. Вие можете ли да простите на племенника си? Не, на този няма да му проста. Няма да му проста на този. Отмъщение ще има ли? Не, няма да има отмъщение, просто като казвате няма да му отпусти, дали ще му отпущам, какво очаквате, да ходя пред тях с автомат или да го стреля или да му запава къща? Аз го ставам. Има власти, има органи, но да му прощавам, какво значи да му прощавам? При никакъв случай не казвам, че ще отида да го убия. Ли? Аз не предприемам. Органите на реда в цяла България знаят, че това е поръчително на моята стрелба още в 2005 година,
Факта, че не могат да му докажат. Факта, че през 2013 година е предприел действия за моето физическо ликвидиране. Два пъти го арестуват в Красна Поляна с незаконни два пистолета и сетите номера. Арестуван с наркотици. Добре да е. Къде е полицията? Нали аз съм в страшилището на факултета? Как си давате сметка, идват през страшилището на факултета да го стрелят и то пред моя дом? Аз не съм отишъл пред дома на Георги Любенов Петров да го стрелям. Стоя си в ТАС. Те идват пред нас. 8 човека бяха с 8 пистолета. Какъв пастор? Да слиза да бие хората на Божния и да ги прибива и да ги търмози и да продава децата му наркотици. Това ли са пасторите и на Божните? Мерси. Попитах го дали би ви простил, той ми каза не, никога. Вие страхувате ли се за живота? Определено да. Определено се страхувам. Аз ако не се страхувам, ли, няма да звъна, няма да се... Но неизбежно. Тук живея, няма къде да отида. Няма милиони като него. Страх ме, да. Аз бих тръгнал веднага с вас, само двамата, без никой, да влезем от дом на дом в къща, която вие посочите, да ги питате цигарите колко не ме харесват и какво правя аз за факултета. Веднага след тази реплика тръгнахме с оператора към факултета. Каква беше реакцията, като от българска версия на филм на Емир Костурица? Продължаваме след рекламите. Всява ли името на Киро Японеца страх в жителите на факултета? В квартала почти на всяка улица има по една евангелска църква. Разходихме се по улиците, вижте какво заснехме. Умолявам всички господа, няма значение роми ли, игани, турци, българи, американци, наближава Царството Небесно, омразата е от дявола, убийството е от дявола, а затова умолявам всички човеци, всеки да се моли, за да може Бог да го пази, защото Бог обича всеки човек и никой няма право да взема живота на човека и никой няма право да съди, има и земни съдии, но знаем, че има един голям съдия, това е Исус Христос. Познаваме го от много дълги години, посещава църква, молиме се заедно. Наркотици продава ли? Не, не съм компетент по това област. Няма такова нещо, не съм чул никога. Къде тая връжда между племенник и Чичо? Ми, това са семейни проблеми. То, сега вие нямате ли семейни проблеми? Всеки си има семейни проблеми. Не се гърмим обаче. Искам да ви кажа, че няма нищо общо с кварталците в квартал факултета и никога няма от тормоз, никога няма от такива неща. Вижте, българската черта е следната. Един като се качи малко по-нагоре и 10 човека гледа да го свалят назад. Е така е. Ама като гледам, българската черта се е пренесла и върху циганите. Е, това е лошото. Значи, Роми не ви казвам, защото мисля, че думата е циганин. Значи едно време имаше такъв морал, и който все още се спазва от някакви хора към по-възрастния, към уважението. Този това и ходи и в църквите, просто не и другите ще ви кажат за какво става. Просто той се моли, заедно се моли, както казва момчето, помага. Никой не е против него. Как стана? Кирчо. Попитай го на кого е кръстен. На кого си кръстен? На Кира Полис. Защо? Еми, той ми я даш. Това за празника ли? Да, за Гергьовден. За Гергьовден? Да. Колко георгиевци има в този квартал? Много. Ще ги нахраните ли с три агънци тук? Не, имаме ние три. Четири. Имаме повече. Киро е ти е съсед? Какво мислиш за него? Да, бехме ученици с него, добър. Са ученици? Да, добър. До кой клас? Ние ли, до 8-ми. После защо не искахте да продължите? Еми аз бех кароцар сана. Няма наркотици, така ли? Няма в квартала. Верно ли да ти повярвам, че никой няма наркомания в факултета? Тук нашето каре нямаме такива. Са надолу към Западен парк ние не можем да кажем нищо. Но в квартала нямаме. Тук нашите момчета са обикновени хора.
филм на Костурица. Подавайте сигналите се на имейл jega@tv7.bg. Още интересни криминални истории ще видите следващата седмица. До тогава очакваме вашите коментари на Facebook страницата на предаването. Благодаря ви за доверието.